Лука Радулеску, ромският инженер, който промени Ферари. Скритият гений зад един от най-емблематичните модели в света на високоскоростните автомобили имена, като Енцо Ферари и Адриано Галиони, са широко известни. Но малцина знаят за Лука Радулеску, ромският инженер, който изигра ключова роля в създаването на Ферари 488 GTB. Роден в скромно семейство, Лука израства с любов към механиката. След като завършва машиностроене, намира пътя си към Ферари, където работи върху аеродинамиката и стабилността на автомобилите. Именно неговата идея за прецизна промяна в дизайна на спойлера прави 488 GTB по-бърз и стабилен от конкурентите му. Макар името му да не е сред най-известните в автомобилния свят, неговата работа оставя траен отпечатък. Днес Ферари 488 GTB е символ на съвършенство, а Лука Радулеску е пример за това, че талантът и упоритостта могат да преодолеят всяка бариера.